Филип Кръшка в интернет. Какво? Просто прилича на теб. Андрей, разбрах, че за новия брой купнеш в интернет общуването. Само в един от тия сайта има регистрирани над 1 милион българи. Не е ли това пълното щастие? Зависи какво търсиш. This is my home. But behind me is a recording studio. Виж колко е сладък. Той не ме поглежда. Надвикваме с Ники Кънчев. Мълчим си с Ники Кънчев. Името ти е псевдоним, мейлът ти е служебен, на телефона ти е с временна карта, така че си оставаш пълна мистерия. Като ти на 18 съм. Спиш ли вече с момчета? Не, мамо, ти спиш с момчета. Аз спя с мъже. Мразно репортерче. Искам да правя каквото си искал. Трябва да открия. Don't you tell her who you are? Не е ли това, което търсихте?